E que você agora a funciona e nesse tempo que eu na centro, quando se está destrice, tu que se me assustou bem, é, me hoje te pergunto meu prato e já fomos tudo zona, que tu знаете. E ти ще ги има така една влогче да направя като цяло. Защото се свръщаме с влогчета, с клипчета, с всичко бас. Така че, не пробвам да почвам. Ето тази тук мангал се игра. Колко пари даря за мангал? 35 ла. Снима. А вы что, покажи по фигурке-то? Сколько ты яки он? 20 лева! 20 лева, сва! Мана, страсю! Как? Мы сва, кое искате ли това да го купим и да му удържим го, да видим дали има мозък. Правим го, хора, правим го, правим го. Ще го купим, ще му удържим го, да видим дали има мозък. Кога ще? Кога ще? Скоро. Може за 200 абоната. Преди му удържим мозъка, Херсана, на Бог. И по-скоро да има вътре мозък. Ех, да, си доволен от играта? Да, бе. Чай, чакаме ги, бе. Его и този тук мангал се изрусил. Мангал идва. Пиптек да пусна щата. Его и този мангал си ку... Това е за 7 плюс, бе. Е, ние сме на тренажа. Чакай, чакай, стой, я обрън. Къде си това така да го изсвърнем? Има нещо за пъ... Има логото на пресиш. Няма код, бе. А. Не ли сира я гледа? Те са го краднали. А това е за 7 годишни, бе. Да сваш така, че няма. Да. Айди. Абонамент имаш, ама нямаш. Те ще ядете ли, бе? Ами не. Ако не остава? Не, аз не съм гладна. Дай ти. О, мога, сега, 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 Бъде на куче съм, вече имам парички. Е, парьок, бе. Си ми дадеш ли две куче? Скотото, мога ти. Ана, пиле на гри. А? Ще взимате ли нещо? Абе, син. Синяка, я как са близ, видиме до тея. Е, има български, бе, литература. О, да, бе. Окей, дай утре. Айде, хон към даскалото. Айде. Към фурната си взима нещо за ера. Я дай видео, да ти гледам. Я дай видео. Това е просто не SVR, бе. Това? А, вот това не SVR. Не, брат, тут. А, ама за какво ти е да си взимаш VR? Ето, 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 Да се абонирате за Гошто БГ. Що става? Е, господинен! Е, големия господин Победичко Кора. Ето го! Аз му да играя ли петъка и... Добре. Гошка! Гошка, без VR играта 65, колко си бъл? Майнкрафта без VR играта. Как бе този тук циган и бяга и скача кът нейтролен? Аз съм бял, ти си ци... О, НООООО! Ти да дадеш пари, колко си събрал? Знай си у нас. Ето пара, ето... Са абонирате за канала ми. А така, са абонирате за Гошто БГ. И на моя петия ти не в БГ. Да, точно така. Ще остава линк в описанието. 4 единици чик лас от този. И за Гошто 25. А, Гошто. Ай, за моя, бе. Кой ще твой, как се казваш, бе? Гаврил Симеонов. Гаврил Симеонов, ще го става линк в описанието. Не Гаврил. И за Стоян БГ. Не Гаврил. Подкрепете го да си купи слушалки от Барема, защото е беден и няма слушалки. Майка ти е бедна. Баща ти е беден. Аз да ти имам 15 кифта, а ти нямаш един. Гейнгста си. О, е. О, е. Глупо си, бе. Опа, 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 ленка. Брат, аз кога и кога няма мога да го хвала. Защото съм от мишкия клавиатура на PlayStation. Това на Петри ти ще вижте. А, не Петри. А, Петри, Петри, Петри. Виж, един от четка. Дай. Ей, сега си надявам да плаща. Ето, Поршето от 4-3-4. Кога си е в тези? Стоп, пъцик,
nigger. Motherfucker nigger. Bro, you black, I'm white. Oh no. Uno, strânse, sigur. Когато ще да вика на кучето, спри, спри. Абонирайте се за Стоян БГ. Абонирайте се за Стоян БГ, за Петю Тинев, за Габриел Симеонов. А за всичките ни канали. И за Стоян БГ, ще оставя линк в описание за всичките ни канали. Майка ти красива! Оп! Майка ви красива, грозна. Ти не дай обличай кокотко, Петю. Петю, оди си най-красивото момче. Петю, най-пластя магана си тър. Три дни. Айде, включва да завърши една легенда. Легендата на YouTube. Стоян Петров Гейминг. Дето 200 абонати, 300 от тях са фалшиви. И 300 от него са фалшиви също. Ще го закажа. Ти мога ли свидетели, че моите са фалшиви? Я дай да ти видим ти имейл. Я дай да ти видим ти имейл. Как се тега хора ви няма? Аз бъдам. Ау, аудито баца! Е, Габриел казва ден, пък Него ще му стана топло, с облече. Ау! Дай гащица! Вече умираше във бата лояла по най-мизерния начин. Да, след това. После я го убивах и на бокс, вай по най-мизерните начин. Аз бях от PlayStation. Той и аз бях от Мишка. И аз имам това в казана, няма нищо, освен Петю. Пати, а бързи като намляваш кофата за покупка. Ей, за малко. Пък и аз ти казах, че ако искаш, може да се смениш това. Петър, става ли да отдаде с това? Не, завършваме се, ще има то олигофрена. Точно така. Има малко повери. Да, а седми. Сте олигофрена. Сега сме седем. Това не става, това не ми си има. Това е гейт. Е, това е колата на едно време, брат. Москвич. Не имаш москвич. Е, това е. Елате да си направиш шопинг. Чакай мене! И мене! Федерански мангари! Пръщай! Ще ме пратиш на мене, да мога да турна там нео! Сега имам идея. Петьо! Тина! Прати ме после по Viber, да мога да турна там нео. Гай, какво става? Но там не го, хайде да направиш. Чакай, де. Брат. Ера ви да. Чайо. Не. Ето ни. Лошо, вече. Брат, това. Отивай. По гейм зоната, пичове. Идеме до гейм зоната, губим Майнкрафт. Я го тот скъп, петърсът от гъчи някакъв бургер. Не, имаш. Вичо, какво му гледаш хубавец? Добре, че не ни погледаш. Не, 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 4 по 4 лода нива. Покажа каква е. Е, това е колата на едно време, пичо. Иде така става. Да, знаеш ли? Колко пукам ти бъде? О! Ааа! Ще крадем гуми за старо железо. Цигани! Продаваме и който искаш. Е, продаваме си... Давайте гай, стъкло, дайте камък. Е, там цяло стъкло. Там едно стъкло влизете. Петре! Айде путнем гумите в стъкло. Ааа! А да бутнем там в стъклото! Не, сега да бутнем... Габи, айде! Скъм, те доли, не доли! Охо, ще не идем уже! От този ме се разплъка като е! Който е жена да остане тук, на който е мъж да дойде с мен! Поне аз! Това смисъл, който... Който жена остане тук, който мъж да дойде! Женка, иди да снимаш! Ей, майка, подай ме, пичевата! Има стъклото! Стой малко. Снимай, стъкло, снимай. Гледайте, хора. Има стъкло. Абе, покажи гумата. Габи,
Бегай! Наса, бе! Наса! Чай, ще отбегам, бе! Хава, чакай, трябва да спираме клипа, не трябва да снимаме нощи. Айде! Айде! Чайте! Еми хора, мисто... Айде, прави си авторто, айде! Прави си авторто! Аз тя го бутна, айде! Еми, мисто, докато видеото не знам харесал, ако така ме да се абонирате за канал, всеки бъдем панел, ако не знам харесал, и да си ваше още ли! Чао!